Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Казвам здравейте на моя гост. Мой гост е доцент Наталия Киселова, доктор по конституционно право. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовахте. С вас ще говорим за това кой и как може да употреби уста на ДПС, колко време може Радев да задържи мандата и още такива неща по темите. А във втората част на предаването, след моя разговор с доцент Киселова, ми гостува Цветан Манчев. Там с него ще си говорим за това как крадецът вика, дръжте крадеца по американски модел. Онзи американски сенатор, който беше нает да разгруми корупцията в България, е осъден по 16 обвинения в корупция. Ще си поговорим и за това кой е по-опасен, Доган или Пеевски, и всъщност искат ли ППДБ да съставят правителство. Но това във втората част. А сега в първата част. Гонка по устав. Имаше такова понятие на времето в родната казарма. Вие не сте служили сигурно, но аз съм. Какво е гонка по устав? Гонка по устав е когато без да се прилагат те наречените извращения, спазвайки само устава, но много стриктно, могат да те побъркат от гонене и натрупване на всякакви неприятни задължения и наказания съответно. И така, Доган и Пеевски, гонка по устав. Кой как може да употреби устава на ДПС? Имаме куриозна ситуация, доцент Киселова, в момента. Половината парламентарна група на ДПС е напуснала или изключена, другата половина се ръководи от Пеевски. В същото време около почетния лидер Ахмед Доган като че ли се събират по-голямата част от структурите на ДПС, поне така изглежда, и се говори за свикване на конференция или ме више орган на тях според. Точно така. Национална конференция е техния върховен орган съгласно устава на движението. Така, ма вижте сега какво интересно нещо може да се получи. Доган все още не е обявил, или пък неговите хора, кога ще бъде свикана тази национална конференция, но ако тя бъде свикана и по препоръките на Доган бъдат изключени Пеевски и там неговия кръг хора, ще се получи следното нещо. Изключените от ДПС всъщност ръководят и са парламентарната група на ДПС, докато тези, които са в ДПС, са независими. Каква е, как ще протече битката, ако спазваме законите, разбира се, и устава на ДПС? Според мен, тъй като устава на движението е предвидил, че членовете на парламентарната група са част от широкото ръководство на движението, а именно Централния съвет, в момента тези, които са членове на парламентарната група, всъщност могат да участват в дейността на движението и да повлияят върху бъдещето развитие на политическата партия. И тъй като парламентарната група не е сама за себе си, всъщност, според мен, в момента, за да има, да кажем така, кой да вземе надмощие в рамките на вътрешните органи на движението за права и свободи, сме свидетели на една позиционна война. Всеки от двата лагера, или за по-лесно да ги наречем така, събира привърженици под своите знамена. В рамките на днешния парламентарен ден още един народен представител е напуснал движение. Имам предвид парламентарната група на движението. Сега това, че членовете на парламентарната група са членове по право на Централния съвет, всъщност изглежда дава предимство на Делян Пеевски в управителния орган, който е между двете национални конференции. А той е органа, който взема решение за свикване на национална конференция. А Централен съвет могат да свикат двамата съпредседатели и почетния председател. Нали, персонализирано, разбира се, и Централното оперативно бюро, но нали, там част от хората са изключени от парламентарната група и то едва ли този това е интересно, орган сега се събира. Тези, излизане от групата и изключване, колко души всъщност остават в това Централно оперативно бюро, нали, в което те по право депутатите участват? Не всички депутати по право участват в по-широкия орган, в Централния съвет. Централния съвет. Който е към 150 членове. Е. Или малко повече, защото парламентарната им група сега първоначално беше по-голяма. Той намалява.
И всъщност този орган, съгласно устава и закона за политическите партии, е органа, който може да свика национална конференция след 2 месеца. Според мен в момента и двете страни преброяват привържениците, защото това ще бъде ключово гласуване. И е хубаво да бъде взето решение, ако искат да отидат единни на следващи парламентарни избори, които, да кажем, може би ще почукат на вратата през есента. Така, какво ще стане след заявките, че то няма път назад? Какво ще стане, ако успеят все пак, да кажем, това, което се очаква от мнозина, в крайна сметка, Ахмед Доган, условно ще наречем, успее да събере достатъчно мнозинство, да свика съответните ръководни органи и изключи Пеевски и основната група от неговите там привърженици. Почти всички коментатори предвиждат този вариант за развитие и това ще доведе до заличаване от регистъра на политическите партии в Софийски градски съд на господин Пеевски като съпредседател. Възможно е обаче и другата хипотеза, именно господин Пеевски да овладее, освен парламентарната група, и политическата партия формално. Разбира се, давам си сметка какво казвам, той може да овладее юридически, но де-факто сърцата на хората, нали, ако приемем, че тези декларации са в мнозинството от членовете, ще останат при почетния председател и... Въпроси. Веднага. Въпрос след въпрос. Тогава кой ще реди листите за следващите избори? Този, който юридически държи актуалната съдебна регистрация. А този, който загуби в една такава битка при там съответното събиране на съответния централен орган, нали може да обжалва, по принцип? Така е. Може да обжалва. Имаше такъв случай. Пламен Юруков и Мартин Димитров бяха в подобна ситуация, като представляващи СДС, когато беше самостоятелно се явяваше на избори. Така че има вече такъв прецедент между, да кажем, две лица, които претендират да представляват, респективно да регистрират листите пред Централната избирателна комисия. И какво правим, ако съда не излезе с решение до следващите избори? Или пък ако излезе с решение в полза на загубилата страна? Зависи в кой исторически момент, но Централната избирателна комисия, според мен, няма да е, както се казва, прохладно, а дори да е през есента избора. И регистрацията, респективно, ще продължи да е горещо. Защото може да се окаже, че и двата клона или двете крила на партията са подали самостоятелно. Ако, както намекнаха мнозина, а пък до някъде имаше такъв намек и в думите на Йордан Цонев, ако Пеевски се опита да направи нова партия, ще има ли време да я направи и да я регистрира съответно до следващите избори, за да се яви с отделен политически субект? Зависи кога са изборите, защото технически учредяването на една политическа партия отнема между 3 и 6 месеца, така при много стегнати дейности. Но всъщност, според мен, той не иска да регистрира нова партия. Но може да му се наложи. Или да използва другия вариант, който е използван вече неведнъж. Разбира както се. И ПП го направиха. Да, да използва юридическа това, регистрация на други партийни субекти. Това също е възможно. Но според мен в момента борбата е за... Спомняваш една партия на жените и какви бяха още, които бяха мандатно носители на НДСВ в началото? Партия на българските жени, да. И клуб... Няма значение. Извинявам се. И сега ще ги забравим, да. Кои бяха. Така. Тъй, че юридически, разбира се, по един начин могат да се развият събитията, но пак казвам, въпроса с емоцията в по-старите партии е доста по-силен, отколкото в новите. Нали, в новите партии се вижда, че има депутати, които са в трети парламент с трета различна юридическа регистрация, така че едва ли... Те някои даже влизат в партии, които се обявяват за противоположни. Да. Но така че въпроса с емоцията тук ще бъде много сериозен.
не мога да кажа кой юридически ще, ще получи. Често се спекулира. Аз сега гледах записите от гласуването, което беше преди колко време? На изборите. Февруари. Не, не, сега изборите. А, аз мислех, че на движението не за избор на 9 юни имате предвид. Юни, юли. Значи, преди малко повече от месец. Тогава... 40 дни. Да, 40. А, 40 дни. Добре звучи. Тоест малко зловещо звучи. Но тогава имаше кадри с Ахмед Доган, който се движеше сам, говореше свързано, макар и да не каза кой знае какво, но не изглеждаше като човек, който има някакви сериозни здравословни и ментални проблеми. И обаче сега виседва във въздуха спекулациите. Добре да, а при това положение, при тая битка, защо Доган не излезе лично? Преразказват думите това му, вече... някой пише текстове, това които не изглеждат не като негови. Това моята компетентност, но според мен, тъй като той така рядко се появява публично, по този начин нали, има форма на загадъчност. Предполагам, че тогава, когато е абсолютно убеден, че си е възвърнал контрола върху движението, тогава. Тогава ще се появи. Добре. Но трябват му добри юристи, да кажем така, които да подготвят добре документите, за да... за да не отиде марката в господин Пеевски. Да, то пък това ще е наистина много особена ситуация. Като, като всеки така по-ден човек, предполагам, че добре би се пазарил за, за да им върне взетото. Да видим сега едни други герои, които станаха втора политическа парламентарна сила, благодарение на това, че ДПС се разпадна. Както беше казано днес, по технически причини. Да, да, те и затова и техническо правителство бяха решили да правят. Каквото и да означава това, техническо в Република Северна Македония май наричат точно служебното правителство. Да, но там не държавния глава, а Народното събрание е органа, който го избира и като временно, преходно между две легислатури. Той е за подготвя изборите. И с участие от всички парламентарни групи. Така. С изключително нестандартна идея нарекоха те. Аз бих я нарекал свежарска. Излязоха ППДБ. Общо взето малко като в стискайте мандата ППС изкряска. И декларации бодри хвъркнаха за вчаска. Сериозен въпрос обаче. Хоуп, казаха те, ами на сега ние ще предложим декларация антикорупционна, която нали, би могло и така нататък. Вие, друга, господин президент, стискайте мандата, не го давайте, може би 2-3 месеца. И въпросът ми е следния. В Конституцията наистина няма изричен срок, в който президентът е длъжен да даде мандат. Колко време обаче може Радев да, да държи мандата? Защото айде още един куриоз. Ако ще го толкуваме така много разширително, няма срок, значи той може, колкото се иска да го дължи, що тогава държи, що тогава мандат на Радев, не предните, но по-предните избори, да кажем, когато пак не се получи с правителство, можеше да кажем и има парламент, работете си, пък аз няма да давам мандата и така до края на моя мандат. Работете си, бе, какъв е проблема? Има няколко различни прочета. Повечето колеги използват понятието разумен срок. Аз бих казала, че колкото е необходимо, за да бъде съставено правителство. Въпросът е, че самите представители на парламентарната група, която се оказа втора по численост, не заявиха, че ще полагат усилия за съставяне на правителство, да търсят подкрепа, а заявиха, че искат да реализират определена законодателна програма. Всъщност това е нещото, което според мен президента ще отчете и няма да им даде този срок. Ако погледнем как изглежда днес парламентарния ден, част от парламентарните групи заявиха, че биха отишли на разговори. Да, има на разговори по принцип за идеите, за... Но, тогава, когато поставиш определени условия и затвориш възможността за допълване на дневния ред, тогава вече
според мен много по-малко хора биха, имам предвид народни представители, биха подкрепили. Така че нека да им дадем днес, утре, в други ден, трите парламентарни дни, в които да си изяснят, надявам се, при закрити врата. Вие защото какво бихте посъветвали президента в тази ситуация? Има няколко варианта президента да реагира. Единият вариант е през медиите, онова, което излиза публично. Всяка една парламентарна група заяви или ще заяви категорично подкрепяме, не подкрепяме. Да кажем, тук ГЕРБ казах не подкрепят, ДПС с председател Пеевски каза, че Радев трябва по-бързо да връчи мандата. Следващите тези, които бяха изключени или доброволно напуснаха, казаха, че биха разговаряли само при връчен мандат. Тоест, ето ви вече промяна в условията. Казват, вземете го и елате при нас. Извинявайте, да... нали, това е смисъла. Ти правиш предварителни разговори, оттам насетне, за да събереш мнозинство. Възраждане заявиха, че желаят 5 референдума плюс още 2 решения. Тоест, всеки един, който би дал подкрепа, би я дал срещу нещо, което... Всъщност, искате ли? Анкетата е доста по-дълга, но ние избрахме, мисля, само 3 мнения от нея с колегата Тело Кръстев, който направи днес в парламента, в ролята си този път на парламентарен репортер на телевизия СКАТ. Да ги чуем на кратичко, само 2 минутки са. Видео, колеги. В никакъв случай с носителите на пачките и на пуделите няма да преговаряме изобщо. Явно много бързо се забрави кои са тези хора. Предложени са абсурдни неща. Точно хората, на които шефката на митниците още е в ареста, да предлагат антикорупционно законодателство. Поне имах точно конкретни неща, които предлагат от ППДБ. Но това ли е дневния ред в момента на българина? И има ли доза популизъм в всичко това, което предлагат? Аз не съм обаче много сигурен, че колегите от ППДБ съзнават и изобщо ги интересува какво би родило гледането на такива подобни закони в един толкова фрагментиран парламент без мнозинство. Явно е за тях, не поемат отговорност. Смисъл на мнозинство, създаването мнозинство е някой да има възможността да приема закони и решения и да носи отговорност това мнозинство. А когато гледаш примерно такива закони от съществено значение, без да имаш гарантирано такова, мнозинство означава, че може да се роди всякакъв Франкенщайн. Ето това е проблема и по-скоро смятам, че това е някакво начало на предизборна кампания, не е някаква загриженост за тези теми. Можеха спокойно да отидат момчета и да кажат, ми ние не можем да направим мнозинство. Ми имаме една красива декларация, тук дайте да я разгледаме. Тая декларация е хубава, има някои абсурдни неща, примерно за 2 месеца, всичко това, което е описано, какво трябва да се приеме, аз като стар парламентарист мога да ви кажа, че поне една година трябва за това. Но, чист популизъм, значи. Меко казано, да. Така са решили, така са го направили. Кой печели от това бавене в момента? Да се отиде на едни избори. Никой ни печели, всеки губи. Всеки губи. Според мен правителство в третия мандат е малко вероятно да има, но винаги има някаква надежда. Всички останали, които не искат да ги подкрепят, бягат от отговорност. От това, заради което избирателите са ги пратили да свършат. Не е ли много кратко времето, което го предлагате? 2 месеца? Закона за несъстоятелност на физическите лица беше на първо четене, приет миналото Народно събрание, работна група работи в почти същия състав и всичко това просто сме го резюмирали с всичките допълнения и подобрения, които са необходими. Т.е. процесът е изцяло завършен. 11 години чакаме този закон. 11 години не са никак кратко време, съгласете се. Закон за съдебната власт. Изработен много тежка процедура, много тежка работна група в Министерството на правосъдието, 9 месеца работа в предишния кабинет. Това не е кратък период от време. Ако има, както е заявено, откази в момента по цялото трасе, защото това е причината, преди която падна правителството, последното редовно правителство, нежеланието и липсата на политическа воля, тези реформи за справедливост, в сглобката се провали, защото не искаха да се гласуват тези закони. То се вижда. Това, което се случи тогава, се случва и сега. Ми, кратък коментар. Видяхме Пеевски, видяхме Александър Ненков от ГЕРБ, видяхме Петър Кънев от БСП, Лена Бориславова видяхме накрая. С тази свежа песен било минало на първо четене миналия парламент. Уважаема топ юристко на ПП. Това, че е минало на първо четене нещо си на миналия парламент, не означава, че сега ще мине на второ веднага в този парламент. Да ти обясня. Влиза пак на първо четене.
Да не говорим, че закона за съдебната власт да ми го претупате за, за месец-два, понеже някой някъде се го бил готвил от топ юристите в Министерството на правосъдието. Но да оставя моя глас да говори, да, защото ще използвам нецензурни думи. А пък тя е възпитан човек, за разлика от мен. Да, слушам. Само с само едно нещо да. Няма да се съглася от казаното от народните представители. Напротив, ГЕРБ и ДПС управляват през служебното правителство, без да са спечелили определено, изборите, и всъщност те управляват без да носят отговорност. Така че тук... Аз обаче ще кажа, че това е благодарение на промените, които налена хората и тя самата внесоха. Така е, и не знам те дават ли си сметка, че доведаха държавата до това положение, защото в предишната правна уредба, когато президента отговаряше изцяло за служебното правителство, той поемаше и отговорност, респективно можеше да, да бъде обект на атаки. Или пък да не връчва мандати, както и за да подумите на ПП сега в момента и ДБ, топ юристите, въобще да не връчва мандати и да се управлява със служебното правителство, а пък ви там си заседавайте в парламента. А сега е много трудно да кажем кой може да въздейства върху служебното правителство. Освен, разбира се, министър-председателя, така че това за мен е състояние, което трябва да бъде преодоляно и трябва да се търси парламентарно правителство. Последен въпрос в тази връзка, тъй като и времето ни изтече, но нека минутка за финал. Виси обаче едно конституционно дело. Чакаме решението на Конституционния съд. Аз съм абсолютно сигурен и обвинявам конституционните съди правилно постъпват, но съм абсолютно сигурен, че те забавиха произнасянето си поради, както се казва, актуалната обществено-политическа обстановка. Добре, само че тя обстановката продължава да се точи и тук виж могат да изявят с решение. Другата седмица, по неофициална информация, се очаква да има решение. Другата седмица? Да. Ето на новина, нещо важно, което моя гост... Но това е неофициално. Неофициално, нали? Да. До преди малко на сайта на Конституционния съд нямаше обява. Предполагам, че или в петък, или в понеделник ще обявят така, за следващата седмица. Така, и ако те отхвърлят обаче някои от тези промени, особено, примерно, изцяло или частично тая е свързана с краткия шортлиста, краткия списък, от който президента може да избира служебен министър-председател, какво ще се случи? С сегашното правителство? С или... сегашното правителство. Ако така проявим повече конституционно въображение, възможно е президента да се възползва от възможността да... И да го смени сега? Да го... Вижте, то не е нужно да преобразува цялото правителство, да подменя неговия състав, може да подмени някой от министрите. Ама той президента, чакайте... Президента не назначава министрите. Президента назначава по принцип министър-председателя. И министрите по предложение на министър-председателя. По предложение. Значи трябва да смени че... и министър-председателя. И... Възможно е, но това разбира се, ако има обявяване на противоконституционност в петата алинея на член 99. Тъй като има различни сигнали, затова нека да не спекулираме какво ще бъде решението. Ако има обявяване на противоконституционност, разбира се, ще бъде прочетено внимателно. Насреща съм и да коментираме тогава мотивите на съда. Аз просто си представям в каква още кашотина и до каква степен разградена държавност можем да изпаднем по тази линия с тези свежи вижте, промени. И особено пък ако сега всичко това, което те искат... Аз давам една екзотична идея, която все още не съм чула. Кратка промяна в закон за политическите партии. Таван на индивидуалните дарения за политическите партии. Защото в момента има таван върху разходите по време на предизборна кампания, но в другото време няма таван върху разходите. И в този смисъл няма и таван върху даренията. Колкото са по-ограничени възможности да влизат пари... А на времето трябва да ви кажа. Точно така. На времето имаше. Затова си... Когато моя милост по депутатство 4 години имаше. До 2019-та беше с таван. И затова се работи много дълго време преди и в момента, в който влизахме в Европейския съюз. Това беше много сериозен въпрос за изсветляване на доходите на политическите партии. Така че нека да започна с малкото. От себе си.
А не да хвърлят големите... Закон за съдебната власт. Да хвърлят големите теми. Защо не опатката набързо и НПК и ГПК? Има предложение. Колко му е да с два месеца? Има предложение, но вижте, толкова, ако се постигне някаква форма на сътрудничество, и има възможност да се направи правителство, то тогава въпроса с функционирането на Народното събрание, респективно неговата законодателна работа, ще си тръгне в един, няма пречка и ускорен ритъм. Да, но... Да се припознаят законопроекти от миналото събрание, нали, да се внесе, защото... Правим такова и такова правителство, с такива и такива цели, да. И тръгваме да работим. Да. Това е логиката. Аз не съм конституционалист, но... За едно беше прав господин Петър Кънев. Те не са работили продължително време в Народното събрание, нали, събират им се няколко кратки парламента, даже не няколко, два, и поради тая причина нямат парламентарен опит за парламентарните процедури, които могат да им изядат много време, а вярвайте ми, ГЕРБ и ДПС са способни на това. На процедурни, въобще да не влизат в детайли, в същината на внесените законопроекти. То даже има и закони за нормативните актове, които предвиждат доста по-дълги срокове. Значи, приемаме, че... Някой реши да ги претупа. Че някои от дейностите са извършени в предишния парламент и могат да се ползват... Аз само ще припомня, че тези хора погазиха Конституцията. Знаете случая с Киро Петков. Сега изхвърча заместник-управителя на БНБ, отива пак на сложни съдебни процедури, понеже той па не спазил условия да не се набута с двата крака в конфликт на интереси. Има писмо на Европейската централна банка. А той бил много умен и е попитал. Изпратил изрично. Та оттам отговорили изключително много учтиво, че вижте, тая работа неговата... Хора, нали? Които идват от бизнеса, имат бизнес мислене и не могат да си представят, че свързаността с... юридически лица или юридически лица с нестопанска цел могат да са проблем, когато заемаш толкова висока, висша държавна длъжност. Добре. Доцент Наталия Киселова, доктор по конституционно право, беше мой гост. Аз само ще вметна, понеже говорите за финансиране. Ма извинявайте, чухме го в записа и те си го потвърдиха, пуснаха си го на Фейсбук страницата, после взеха да се отмятат като букова дъска. Нали спомняте, че говорих за едни милиони, които имали кеш? Обаче неизвестен происход. ПП, не ДБ. Милиони кеш, неизвестен происход и там някой си Бобоков, нали, ясно, един от двамата брата, даже предполагаме кой е, трябвало нещо да говорят с него, за да му осигури как да се превъртят тези пари. Това е незаконно финансиране. Нексо беше типичен пример как се прави. Законно. Дигаш на служителите си за един месец възнагражденията и онова, което премии, е над, да. Което е над, те го даряват. Те го даряват. Ето ви един много елегантен начин, по който закона се спазва. Но те и това не направих. Аз затова ви казвам, че всеки като дарява трябва да има таван. Доколко можеш да дариш процент от възнаграждението си, нали, за година. Това са въпроси, които ще изсветлят доходите на партиите и тогава те няма да са стимулирани да ходят на избори, за да харчат пари. Този, който няма пари, той не иска да ходи на избори. Продължаваме всъщност и с тази тематика, с следващия гост, след едно кратко прекъсване, Цветан Манчев. Ще си поговорим по тези теми, защото, извинявайте, доцент Киселова, аз не искам да ви вкарвам в политически коментари, но когато някоя политическа сила демонстрира в положение, вече стана 3 години, че за тях законите и правилата нямат никакво значение, само за тях обаче, за всички други трябва да важат, няма как да имам доверие, че тези хора наистина искат да направят каквото и да е антикорупционно нещо. Защото тя корупцията тръгва точно от това. И винаги тръгва от това. От погазването на... Пътят към ада е послан с добри намерения. Благодаря ви. И аз благодаря.